Щом успяхме да направим това, ще направим всичко друго, което казваме, ако и срещу нас да има изключително силен и мощен глобален враг. Враг, който е враг не само на българския народ, враг, който е враг на човечеството, враг, който е враг на нормалните хора, на християнството, на всичко, което ние наричаме, ако щете, дори европейско. Враг, който убива нашия континент, нашата цивилизация. В борбата срещу този враг ние все повече и повече намираме съюзници и няма да спрем да се борим, докато не постигнем нашата победа. Междувременно се обръщам към всички български граждани и към тези, които са изключително притеснени заради това, което в момента се случва и насилственото вкарване на нашата страна в еврозоната. Уважаеми сънародници, имаме все още най-различни методи и средства за борба, защото не забравяйте, че всъщност това, което в момента се случва, е само прелюдия към огромната крайна и финална цел, премахването въобще на разплащанията в брой. Кристин Лагард, която е председател на Европейската централна банка, многократно е заявява, че крайната цел е до 2030 година да се премахне изцяло плащанията в брой в Европейския съюз. И към настоящия момент има плащания, които са ограничени до 1000 евро максимум в брой. Всичко останало трябва да бъде само единствено по банков път или чрез карта. Което означава, че борбата за въвеждането на дигиталното евро и въвеждането на дигитално, на цифрово робство на една голяма част от европейските граждани е в много напреднала фаза. В тази борба обаче ние няма да бъдем сами. Обръщам се към вас с призив. Не дръжте парите си в банките. Плащайте само единствено в брой. Търсете други форми на разплащане. Не използвайте еврото доколкото е възможно, защото тепърва ще става ясно, че тази валута има един единствен път и той е пътя надолу, към дъното. Заради това България беше вкарана на сила в еврозоната, защото са им нужни нашите ресурси, защото 2 поредни години Европейската централна банка излиза на загуба и защото сега с откраднатите от българския джоб пари, които никак не са малко, тъй като това са пари, които ще бъдат взети от буфера на валутния борд, между 25 и 32 милиарда лева, ще успеят да вържат бюджета в рамките на следващите година-две. Но еврозоната е обречена. Това е Титаник, който потъва на дъното. И тези, които в момента ни качват на този Титаник, ще понесат своята наказателна отговорност много скоро. Защото историческите процеси не са в полза на глобализма, а на суверенизма. Защото историческите процеси възстановяват обратно суверенната независима воля на народите. Защото историческите процеси показват, че врагът човечески няма да успее да се справи с нас. Докато ни има нас от Възраждане, докато има хора като нас, докато има български народ, борбата ще продължава и тя ще се води до победа. Да живее България!